Здравейте, казвам Сани Шопова и се включвам съвсем накратко да споделя какви са плюсовете на това да сте част от One More International. Хората, които търсят работа, между другото, ми прави впечатление, че пишат без MLM. Аз ще си позволя да кажа защо евентуално може да си позволите MLM. В лицето на нашата компания. На първо място, продуктът, който предлагаме, е изключително ефикасен. Ако човека, с който говорите, го боли рамото и му предложите по четвърт пенлес, и той си залепи четвърт пенлес на рамото, до 15 минути болката му ще бъде туширана. Това се случва в 98% от случаите. Какъв по-добър продукт от това може да търсим? Други компании обясняват, че трябва да се ползва продукта поне 3 месеца, да се натрупа в организма, за да има ефект. Не, тук ефектът идва до 15 минути. В 98% от случаите. Друго предимство на компанията, то не е предимство, имаме безплатна регистрация, но те в повечето компании регистрациите са безплатни, но това, което не съм срещала в други компании, възможността да си заработим безплатно активно за следващия месец. Когато работим, ние сме активни обикновено. И работейки, когато регистрираме двама души с пакети по 128 евро под нас, компанията ни подарява безплатна активност за следващия месец и ни подарява 2 единични продукта. Какво е единичен и двоен продукт, мога да разкажа в следващото видео или ако трябва да се свържете с мен на лично съобщение. Друго предимство, може да работите в нас 160 държави. Тук мога да направя паралелно, няма сега да ви занимавам с другата компания, за която работя. Там нещата са много по-сложни. А тук компанията отново безплатно ви създава бек-офис. Вие се регистрирате, имате бек-офис в интернет, имате линк, който, когато някой от Англия каже, да, аз искам да се регистрирам и да ползвам продуктите, вие му пращате този линк. С този линк той се регистрира, продуктите му идват директно от Роттердам, а точките се трупат на вашия номер. И вие печелите от усилията, че сте намерили този човек, че сте го включили в компанията. И накрая да споделя за това как идват бонусите. Тук също нещата са много различни в различните компании. Аз познавам 3 компании, за други 3 съм слушала, знам, че са хиляди. Някои компании идват на датата бонусите, в някои компании така е направен маркетинг плана, че реално не можеш да вземеш никакви пари, никакви. Докато тук парите са на ваше разположение, вие работите, имате заработени, спечелени $300, примерно. Тези $300 стоят в бек-офиса ви. И вие по всяко време, което ви е удобно, можете да ги наредите по вашата сметка. Тя се въвежда на определено място в бек-офиса. Мога да дам информация, това може да се види, когато се регистрирате. И вие днеска искате да си изтеглите $300, давате съответното нареждане в интернет и парите идват по вашата сметка. Смятам, че е отлично измислено. Това е накратко за предимствата на нашата компания. Има още много информация, която мога да споделя и сигурно ще споделя в следващи видеа или на лично среща, или на лично съобщение, или на лична среща онлайн. Пожелавам ви да бъдете здрави, до скоро и защо не част от нашите екипи. До скоро!